Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 2042 са новите случаи на заразени и много повече излекувани. 3218 отчита единният информационен портал днес. Направените PCR тестове през последните 24 часа са повече от 6800, което означава, че близо 30% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Варна и Бургас. В болница остават 6900 пациенти, 567 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 143 души. От света. Опитите за ограничаване на разпространението на коронавируса продължават. Няколко европейски държави затягат карантинните мерки. В Чехия влиза в сила вечерен час. От днес са затворени всички заведения. В Литва започва изграждането на 250 контролно-пропускателни пункта по пътищата в страната, чиято цел е да ограничи пътуването по време на коледно-новогодишните празници. Португалия наложи строги забрани за празничния 31 декември и 1 януари. От 28 декември Полша влиза в 3-седмична строга карантина. В Белгия и Швейцария ще направят оценка на досегашните ограничителни мерки. След Германия и Австрия обяви готовност за начало на вакцинацията на 27 декември. В глобален мащаб болните от COVID-19 наближават 75 милиона души. Експертен панел препоръча на Американската агенция по храните и лекарствата да даде зелена светлина на ваксината на компанията Moderna. Очаква се агенцията да разреши използването на препарата следващата седмица. Това е втората ваксина след тази на Pfizer-BioNTech, която ще се използва в Съединените американски щати. Одобрението на експертния съвет дойде в деня, в който САЩ, най-засегнатата държава в света от коронавируса, регистрира рекорден брой смъртни случаи – 3580. За 19-ти пореден ден расте и броят на хоспитализираните. За днес е планирана вакцинация на вице-президента на САЩ Майк Пенс, а избраният за държавен глава Джо Байден е дал отрицателна проба за COVID-19, след като негов бъдещ съветник се е разболял. У нас облекчение за пациентите. Издаването на електронни рецепти стартира официално от днес. То трябва да намали административната тежест в работата на лекарите и да редуцира възможността за грешки при фармацевтите. До края на май 2021 паралелно с електронните рецепти ще се издават и хартиени. Причината не всички лекари и фармацевти разполагат с необходимия софтуер. Пациентите, получили електронна рецепта, ще се идентифицират в аптеките с ЕГН. Те ще имат достъп до списъка с предписаните им медикаменти в персонално електронно досие. Освен рецепти, личните лекари вече могат да издават и електронни направления за изследвания и прегледи. Депутатите разглеждат на първо четене предложението на управляващите за въвеждането на фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Промените в НПК и Закона за съдебната власт, внесени от ГЕРБ и Обединените патриоти, предвиждат по предложение на не по-малко от 6 членове на прокурорската колегия. Пленумът на ВСС е с обикновено мнозинство да избира прокурор, който да разследва сигнали за извършени престъпления от ръководителя на държавното обвинение. Кандидатите за поста трябва да имат не по-малко от 12 години юридически стаж, много добра атестационна оценка и липса на дисциплинарни наказания през последните 5 години. Управляващите мотивираха предложението с препоръките на Европейската и Венецианската комисия. БСП се обяви срещу него отрицателно и становището на прокуратурата. Според държавното обвинение, въвеждането на такава фигура е излишно, тъй като и в момента всеки действащ прокурор може да разследва сигнали срещу обвинител номер 1. На финала полезна информация за пътуващите. От 9 до 16 часа и 30 минути днес движението по автомагистрала Хемус между 35 и 36 км в посока София ще се осъществява в изпреварващата лента заради ремонт. Карайте внимателно и в отсечката от 100-ния до 106-ия км на автомагистрала Тракия към столицата заради освежаване на пътната маркировка. До 17 часа днес движението ще се осъществява само в активната лента. И съвсем за финал коледно настроение. В Майами, Флорида нямат сняг, но не им липсва коледен дух. Няколко улици в квартал в южните части на града са повече от пишно украсени. Елени, дядо Коледа в всевъзможни варианти, шейни, снежни човеци, хиляди лампички и километри светещи гирлянди са малка част от декорацията на тези домове.
Според собствениците им, които повече от десетилетия украсяват къщите и дворовете си, тази година доброто настроение е по-важно от всякога. А какъв по-добър начин от цветовете и светлината? А и така, най-малките обитатели на квартала са сигурни, че дядо Коледа няма да ги подмине. Още проверена информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега няма да подминем и прогнозата за времето. Владимир Ковачев, Владо, какво време ни очаква днес? Съвсем за финал. Очаква ни все същото време, преди много облачно, все пак около обяд ще има и разкъсване на облачността в някои райони. Отново най-много слънце ще има в планините, където ще бъде и малко по-топло от обичайното за декември. Да видим подробностите.